За поредна година Туристическо дружество Сърнена гора представя експедиции и пътешествия по света и на високо. Членове на Туристическото дружество ще разкажат за своите преживявания в близки и далечни страни. Тази година са включени общо 4 презентации. Първата презентация е за пътешествие до планината Кавказ и изкачване на връх Елбрус 5642 метра, най-високият връх на континента Европа. Тя ще бъде представена от ръководителя на група от над 15 туристи, известният старозагорски алпинист Костас Канидис. Един по-различен начин за пътуване надалеч с велосипед ще представи Сабина Цанева. Тя ще разкаже за преживяванията си на друга група ентусиасти от Дружество Сърнена гора на две колела край река Рейн. За очарованието на този вид пътешествия, за трудностите, които се срещат по пътя, за емоциите и впечатленията край реката. Третата презентация ще бъде представена от друг известен алпинист и пътешественик Жеко Вътев. Той ще разкаже за изкачването на връх Хан Тенгри в планината Тяншан, висок 7010 метра. Последната презентация ще бъде представена от Владо Пашовски, който ще разкаже за пътешествието на група туристи в Перу, една далечна страна в континента Южна Америка. Това ще бъде среща с митовете, очакванията и реалността в страната, приютила легендарният древен и изгубен град Мачу Пикчу, град на изчезналата цивилизация на инките. Посвета и на високо започва в 18 часа на 10 декември в залата на Регионална библиотека Захари Княжески. Входът е свободен.